ходиш, отиваш на бързи 4x4. Така. Почва един път напред, отиваш на бавни 4x4. Може да си показвам 2, 4 и 4 лоу. Тури има очилата. Височко. Там нещо. Как е кафето? Какво е това? Високо? Мачи ми се им. Те са големи, бе. Наглед кюло и крави. Това е бик. Бик е, Това е, да. Беше. Това отдесно беше с такива млади. Как ги видях? Много важно. Това село не трябва да се казва Бадино, а Мадино. Тия бикове. Много силно е гората. Сертиго. Сертиго. Прави хора. Еди, такива пуснати не стопанствено да ги гледам. Баси якото. Това е голямо езеро, бе. А гледайте са. Горе има една скала като торс на човек с глава и с ramена. Виждате ли? Да, аз да. Видя ли, Гоши? Така как слиза балкана. Да, там долу нищо. Да. Под големата. Верно. Нарушихме ли ти спокойствието? Златна е. Обаче тук от джипа не мога придобиеш представа от телефона, виж колко е нависоко. Да. Абе, тук се има текло, някаква текло, зверска вода. А текло е тук като вали. Не се едно, тук си е тек. Виж, че не е ниска. Не е малка, да. Тук се избере ли това нещо? Спокойно, бе. Пречиш ми на клетката, Ама, бе. аз си мисля, чекай да си турим очилата право. Ти снимаш ли? Да. Не мога. Няма тук. Да. Много яко, как ми кара да е. Само така, че сега горе-долу се движиме в едно равнище и... Снимай го, това е брутално. Затварите очите. На клип ли си? Да. Снимай как изчезваме и отиваме някъде другаде. Ама фърли телефона назад да намерят, да го намерят. Гледай тук кенчета, точно гледайте. Леле, майка. Тук е интересно. Те тук си е па-макията. Но ще следвам без проблем. А този път Олево даваше ли ти го въобще? Левата в момента тук ли? Тук. Не натам, не натам. Не налево, бе. Добре, айде. Малко десен. Той е с лев, кой да е? Така. Как беше? Без особени проблеми. Не сдуха ли капаците малко? Ма то много яко тук би. Много яко. И надолу е много яко. Долу е ски. Картеро. Ние няма смъртия. Салют! А тук е джамп писта. Много е яко. Кръста. По-гладко. Гладко ние да не сме трябва, ако искаш гладко на магистралата да те кара. Не, по-бързо. Равното не е интересно през дупки да караш. Не сме, бре. На навам сме.
ти? Къде да сме? С мръсна газ. Даже няма да давам газ. О! Чукасаме, бе. Ке? На лево ли? Абе, ние па виж. Били сме доста далеч от парка. Виж, ние сме били там по това било. Парка е тук долу. Сопли. Точно. Името да снима. Как поцелих кръста? Много яко.